Много ясно. Само, че тук не се е получил. Не, получи. Да, наистина. Само, че... Запомни го с саплинг. Само, че сега става нощ и смятам да освета с торчове. Да. И торчовете излизат много яко, като някакви лампи. Виж ги, да ги виж. Да, наистина. Само, че не свети. Свети вече. Като някакви цигари изглеждат. Виж ги, като някаква запушена. Пушачи, бръсни. Да, пушачи пълни. Аз ще осветя и моста, за да мога да не се спамват бокуци. Сега не да знае. Готово. 2, 3, 4. Така мисля, че зрителите видяха как се прави. И затова смятам да спирам клипа, т.е. да го сложа на пауза и после моя приятел 3D като свърши, ще се върнем. И пауза. Искаш ли да слушам оградки? Може, в някой друг епизод. Така, върнати сме. Както виждате, го приключихме, даже по време на работата пораснаха някои. Да. Имаме даже едно голямо дърво. Тук 3D говореше за някакви оградки. Имаме предвид да го отдебелим тук с едно блокче и да направим оградки. Ама това може да стане в последствие. Защото е опасно. Аз тук имам кабел, да ми стигне. Ако не... Да, ама ние нямаме дърво за оградки. Сега тук сме сложили дорчове, само че ще го направим както в миналия епизод. Без дорчове. Да, като в миналия ни скайблок. Да, в миналия ни скайблок е без торчове, за да могат там хем дървета да порастват през деня, хем през нощта да се спамват монстъри. 2 в 1. Което е много изгодно, защото писти място, писти камък. Направо една кирка да щупиш този камък, защото на мен сега не ми се разкарва. Карай ти си довърша работата, аз сега ще оправим. Защото някакви там фърлиха стрингс, имам едно стрингс, Петро там фреш, едно барут, 3 око на паяк и едно кабелстон. Сега кирка... няма да ми стигне кабелстона. Кирка нямам, затова ще направя. Кексото няма да ми стигне кабела. Я дай едно, че нямаме никого, нямаме кабелстон за кирка. Сега ще се запазя 3, щом приключа тук. Аз имам едно, запази 5, за двамата да имаме кирка. Добре, ще запазя 5. Защото аз имам едно. Опа! Запазих само 4. Карай, дай, фърляй. Аз ще изкопая едно. Дай. Хора, ма какво ще кажете? Да, яко е. Доста е ефективна. Тук станаха по-бързо от миналия ни World. Миналия ни World доста чакахме, за да пораснат. Да, наистина, защото ние ги посяхме всички наведнъж, а ние тук при всяко направим сеехме саплинг. Да, ама въпросът е, че тук наистина... Едно съм фрешникъв е готин, както и окото от паяк, а барута е най-готин. Да, всичко е яко. Ти трябваше преди да почнеш да го разгледаш малко на синглплеер, защото така малко тъпо, защото ти още много работи не си видял. Знам, този вечер пак аз го предпочитам и го... спална си един паяк. Ела тук паяче, ела тук бунак. Сега, ние ще гледаме да събираме кокали от... Да, за да си направим голяма гъба, защото имаме да съберем... Опа, хватнах! Напиши... Какво да се бори? Виждам го е. Виждам го той е. Видя ли, че умря? Не, ето го. Умря ли е? Чакай! Ще да падна из бутамата панара. Че толкова много пораснаха. Смятаме след малко да спираме. Ако видите на някой да са леко счупени короните, нарочно го направих, за да могат да си довършат това. Карай, то не е от голяма разлика. Смятаме след малко да спираме. Да.
почти стои да затиквата порасна, защото аз без да искам веднъж го щупих. Искаш ли кирка да ти дам? Да, дай кирката за разщупване. Така, ще отида на... Ай, ще отида на... О, спалнаха за 2 крипъра. Чакай. Изчакай, че нямаме мечове. С кирката мога да ги сипя, тя кирката също боли. О, Зомбак. е същото. О. Еми, не знам, явно се бъркам с Texture Pack на Star Wars. То май всичко е същото. Нимай да ни... Видя ли каква експлозия? Още един крипър има. Ще го Видя ли... Не, човек, събирай за барут. За какво ни е барут? Не. 8 барут е 8 левчета. Няма да си правим TNT. Не, аз ти говоря, че 8 барут е 8 лева. След време искаш ли да си направим малко фойерверки? Ай, може, ма дай сега тук да оберем факлите, защото... Ама да оберем първо дървото. Дай първо факлите. За малко аз ще изляза от сървъра. Що? Заради компа ми. Пак ли са бъгва му са компа. Почва да издава звуци. Аре, това дори да има дорчеви, се спамват много зомбита, много спидари. Това и с дорчеви е ефективно. Аз пък влязах в Diamond Skyblock. Чек, това нещо е много ефективно, защото дори с торчеви се спамват катини. Да. Което е добре. Ела бе, насран. Виж го. Виж го колко е тъп. Леко? Ко? Искаш ли късан ден да оберем абсолютно всичко с първо и да си направим оградките? Може, ама в някой друг епизод след малко ще спирам. Виж го Ако получим ябълки, ще приключим мисията за Apple колектор. Ти сигурен ли си, че са 2 ябълки? Сигурен съм на 100%. И какво ти да? Не помня какъв брой, там че знам, че дава фиданки за джунгла, фиданка ти дава, смъртова и брезова. Това е много полезно, защото може да си купим коко бинс и такива работи. Да, може да ги продаваме и чак да си вляза в майната. Паднах, фак. Нали, както ако сте забравили, да знаете си, ние с Леко ще редуваме за всеки клип да снимаме. За сега този клип който снимаме, за сега с него най-много се развихме. Да, защото много работи направим. Ама ние го държахме много време на пауза, то вие не усетихте. Обаче, ние поне сигурно... то ни беше много дълго, защото 15-20 минути и толкова. Даже няма и толкова. Да. Аре, влизай. Чакай, зареждаме Майнкрафта. Трябва да рестартнем с Майнкрафта. Значи това отгоре изглежда много маняшко. Компютъра ми да ми гръмни. Ще гръмни компа, Да ги зрители на YouTube, да знаете, че моят комп е пълен дядка. Пълен бък, както аз го наричам. 2007 година произведен. Обаче не става за нищо, все едно от 1907 година. Не. За някои така по-нови компютъри е много добре. Що? Защото на един супер нов комп не му тръгна Майнкрафт, а моя дядка му тръгва. Защото твой дядка е дядка за това. Станете, да берем дървото. Хайдете. Аз смятам да съберем так захарна тръстика да я намалим малко. Може. Ние вече събрахме 44. Аз направя на брадва, защото... То май в честа имаше, ама ако не си я взел. Не е още в честа. Аз почвам с брадвата.
Добре, ти събирай. Айде да събираме камък. Окей, аз ще направя на браза, ама нямам достатъчно кабел. Искаш ли? Не, той аз нямам. Аз имам кирка. А те саплинги да ги събираме ли? Да, събирай ги. Защо пък не? Може да Защо? имаме някаква такава мисия за Трин Farm, някакъв челлендж. Аз ще обера голямото. Ху. Това са на миналия скайблок. Леков, ще показва ли какво има, как излиза отвътре дървото? Да. Тоест, може да не съм го показал, не се сещам. Отвъд дървото си е оригинално дърво. Тук в този такова няма... А в този текстур пак няма фалшификати, всичко е реално. Голяма скука. Аз ще... Имам 2 ябълки. О, напиши. А не искам само да видиш ябълката, ако не си е взял. Къде си? Значи Най-горе на голямото. Я слез долу. Значи голдън ейпълките и ейпълките са много яки. Аз видях ябълка и аз имам вече една. Нали много са яки? Да. Хубаво, всяко да пиша. Say complete Apple Collector. Важно напишат C help, защото не знам как се пише. Той ще напиша главно C, за да видя как се пише. Къде е тази? Чакай. Apple Collector. Така. C complete Apple Co C complete Apple Co Тор. И на мене ми даде 4 обикновени саплинга. А то на мен ми даде от всичко дърво саплинги май. Чуле? Да. На мене ми даде от всичко дърво саплинги. По 2. Аз ще ги оставя в честа, защото те са важни. Чеко, да ти кажа, че аз сега играя Майнкрафт на F11. F11, това какво е? Ами пробвай и ще видиш. Не мога, защото май ми е една от командите да не взема да спра клипа, нещо такова. Не, няма F11, просто ти оголемява екрана да си на пълен екран. Няма смисъл. Така, аз продължавам. Кога смяташ да спираме клипа? Не знам. За тия саплинги ще ги посеем в този Трин Farm също. Да, се може да имаме всяко дърво. Ама ние ще направим настрани ще направим още няколко платформички от този, може да направим още няколко платформички за другия вид дърво. Още едно дърво порасна. Да, тя тази колко е? Тя тази е за 20. Ще направим, мисля де, ама то няма да имаме толкова място. Ще направим тук за това, дето е обикновеното дърво, дето е по-много. Ще направим дето сега е 20, а пък за другите ще направим по 10 или по 6, по колко смяташ? Не знам, колко искаме. Окей, аз ще напиша C complete Apple Collector. Така кирката ми брадата ми свърши.